Също ще си спомнят мнозина от вас, двукратна световна шампионка. Базел 77, Лондон 79 година. Огнената Кундакова. Елегантен костюм. Цялата в злато. Изключителен пирует. Още един. Ами, за съжаление, това е 30-ти, само защото тя е Кундакова. Но още 30-ти имаме тук. Продължава движението и то продължава надхвърля нашите очаквания. Ами, наистина, в началото тя демонстрира изключително владение на тялото, като направи един много дълъг пирует. Аз даже не можах да го преброя колко бяха, 6 или 7. Два пъти смени формата на пируета. За съжаление, от тук не мога да видя височината на полупалеца, но за да се завърти така добре, според мен, наистина беше на добър полупалец. Много въртелива, много артистична, но все пак човешко. Тя допусна две грешки. Надявам се това да даде шанс на Силвия да вземе златен медал на топка, защото тя беше безупречна. Ами, за това са състезанията. Един има шанс днес, друг утре. Принципно казано е така. Но само ако не се състезаваме с сега да не се затвърждават тенденции. Наистина. Да. Значи принципа тук е, ако има изтърване, незабавно улавяне, намалението е 30. Ако има изтърване...